Ако искате да си купите мощен геймърски компютър като моя, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода G47 за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка от линка в описанието или използваща кода помага на мен и канала ми. Здравей всички, добре дошли на поредния епизод на Нека играем The Binding of Eden, където няма да умрем този път от Рагман. Ако се падне трети път Рагман, ще се побъркам. Кво е това? Кво имам? Имам бомби. Двойни бомби. Имам скалпел. Мерси за аплодисментите, чат. Чата ме аплодира, защото съм смел и започнах нов епизод, след като два пъти ме убил Рагмана. Подред. Няма проблеми. А то път демиджа ми пак да беше две и нещо и... Не знам. Има някакви такива дни, де Рънагато ти каза... Fuck you, бро. Fuck you. Остана на двама. Е, това е. Стана дума за Рънагато и... Някакъв шампион, дед като го убиш, стана на двама. Няма проблем. И пак не си знам хелта. Какви са шансовете? Rage, maybe. Много мяче не съм сложил новата емотикона в Twitch. Ама близко сме, близко сме. Камаш беге по-рано събна. Осоган. Камаш беге по-рано събна в стрима с новата опция за Twitch Prime, или която говорихме. И аз умрях като буклук. Може да пуснеш песента на Вената. В момента ли? Не, не мога да пускам песни в момента. Цъка ми уж. Уж трябва да говорим на разни теми, обаче чата не ми дава никакви теми за разговор. Рип. Али бе, умри бе паяк. Събовете се качват само още 9 съба и ще мога да кача харамбе. Аз ви обещах, не. Едната емотикона ще е тигър над харамбе. Ако знаете мемъната от това меме. My Jimmy is a Russell. Е тая горила ще е. Как да направя Twitch Prime? Twitch Prime, говорихме за него предишния епизод. И... коментирахме, че не е наличен и достъпен за България за момента. Хуууу! Бам! Плюс 3-2 демидж. О, ес! Кой предмет си бил добър в училище? Спане. Дай ме да влезна, бе. Уии! Ще кажете за предмета ми, чат. Кефти ли са? Тук, значи, едното е магазин, другото е шоп. Трябвало да е тайна стая. О, шит, мога да влезна в горното. О, е! Само да бутам малко така. Оп. Ой, живота е хубав торан. Няма да спора. Мога да влезна в тази стая за без пари реално. О, не, не мога! Фак, аз съм Кьоров, мислех, че е точно под него. Аааа! Как ти де? Срам. Ааа, оцелихме шопа. Ще правим така, ще им другата стая, да видим кое има. Тема за разговор, да... Искам да разкажеш. Тя, какво искаш да разкажа? Искам да разкажеш за най-неловката ти ситуация. Не мога да се сети, честно казвам. На един евент... На един от последните евенти припознах едно момче за момиче, ама... Упс. Ама ме просено май. За 60 000 съба били направил песен. Да, за 60 000 съба в Twitch бих направил песен. Не лъжа. Събнете ми 60 000 човека и ще направя песен за вас. Ще спомена всеки от 60 000 съба в песента. В смисъл това ще е цялата песен, просто ще ви пея никоите. О, лъжица с която да ме бият. Окей, сега сме добре. Какво мисли за домашните любимци и за грижите, които трябва да се полага за тях? Аз съм имал... гущер, имал съм паяк, имал съм коте, имал съм хамстер, имал съм мини хамстер, имал съм и плъх, но не по мое желание. Просто той се нанесе у нас. Ужас. Да, имали сме плъх у нас, ако случайно не знаете. Беше влезнал през тераста в кухнята. И на кой етаж си бил? На който съм в момента. Аз всъщност той в Димитровград е влизал, и там сме на 7-8 етаж.
Те се драпат по стената, тяхни ги бе, те са плоховете. Плоховете не са просто мишки, те са, те са звукобни животни, разбирате ли? Иначе историята, да разказваме ли сега история с плохове? История с плохове с Готика 47. Ако гледате в YouTube, може да оставите един коментар, хаштаг плох. И да харесате клипа. Ще разправяме повече истории. Иначе да, ние живеем Димитроград на 7 етаж. Не, тогава живях аз на 7 етаж. И идеята е, че ми баща ми и майка ми както спът, над тях има една ракова, нали, там има супер много китки. Се отглеждат много растения. За... имаме цяла градина в хола. И баща ми както спи такъв. Ще съм да направя нещо. Както си спал по едно време, нещо го заръфало малко за ръката. Се оказа, че това било. Той смисъл, че някаква мишка е влезнала. Казва, нали, fuck this shit, брат, спи ми се. Fuck it. Много ми се спи. Стоянта ще му мисля, при което, нали, метнал такъв ръката и стрелал това плъх на някъде. Обаче след като, след определено време, нали, плъха му се качил, нали, на раковата отгоре и му се борил една саксия на главата. И реакцията му била, нали, о, шит, това не е, това не е просто мишка, това се е цял плъх, нали, такъв сочен, джуси плъх. И сутринта гледа какво става ти гонене на плъхове. Та пък той се крие някъде зад секциите, смисъл ти не може просто така да отидеш да го фаниш. Не, у вас да влезе някакво по-голямо животно, някаква котка, нали, да я фаниш. И той така те пуси плъх, не се показва, ми си ли сам. Се крие зад секциите, беше супер трудно да го търсим. И слагахме там капани, гледахме да придържаме вратата на кухнята, на хола, да е възможно най-затворена, да не избяга в другите стаи, че тогава ще стане още по-тъпо. И... става другия ден, при което плъха бива открит в хола. Наврял се в дрехите на майка ми, тя ги е свила. Той си е казал, fuck yeah, такива прясно изпрани дрехи, човек, миришат още на хубаво. Тен от автен, няма как да изпусне да не си легна. И майка ми разследователно вижда плъха. И аз си казвам, нали, майка ми, дай, нали, ще го фана. Дай да го фаним, нали, или да го изджаскаме с тучилката, или не знам с какво. Защото той просто скрит в дрехите и се сири такъв, се прави на... а, какво се случва днеска? Защо му удря толкова много файса, бе? Плъха се сиди, нали, като пълен хейта, такъв отдолу на топличко и си живее там. И тя е... оле, плъха! Оле, плъха! Оле! Тя ще го фана, при което тя дига дрехите, плъха се показва и реакцията е... аааа! И плъха реакцията му и на него е... скуик! И тръгва да бяга. Животен майка ми нищо не прави, плъха скача от дрехите и тръгва да... търчи на ляво надясно. О, шит, въртнахме играта. Това е моят приятел! Арк бро! Айми, въртнахме играта, момчета. И да, това е... плъха просто избяга, майка ми само се разцизрика и абсолютно нищо не направи. И плъха избяга. Скокна от дрехите и се метна зад секцията или къде отиде, не помня. Това е историята на един плъх. Кой искаше да е нещо повече от плъх? О, шит, грешна дупка. Как го хванахте в крайна сметка? Единия ден пак се беше скрил някъде и баща ми отиде с една турбичка. Тя на елонове с ръкавици, които по принцип се ползва там за заваряване. Такива не, дебели са. Of spades, nice. И го хвана така и го занесе в банята и го топна в един леген с врява вода. Както явно стандартно се прави при плъхове. Един, че това е... у нас два пъти в Димитроград е влизал така плъх. Единия път го бяхме фанали с капан, другия път... да, и баща ми го свърли през прозореца от 7 етаж, защото плъха просто литна отгоре и тупна от 7 етаж в градинките. Станал търса и каза fuck you humans и се тръгна. Не умря. В смисъл, не умря. Още дали мога да излъжа играта? Готи, какво мислиш за Димитровград? Новия град. Мога да лъжа тия стаи. Кой е това? Там изхед. Иначе за Димитроград, когато мисля, много спокоен град, много малък, там съм израснал, много е чил, има някакви паркчета. Има най-огромната лампа в света, най-голямата пейка.
Не знам дали е истина, че най-голямата лампа е с пейка света, но ако не знаете, в Димитровград има една голяма пейка, една голяма маса и една голяма лампа. И по принцип са хита на сезона. Чужденците ходят да се снимат там. Ще има ли летсплей? Та разгора. Като човек, който не организира летсплей, нямам никаква идея. Готю стримс. Бе, парк карта 2 of Spades, мисля, че ти умножаваше, не, умножава ти ключовете, ето отговорих на въпроса. Това е изкушително, мога ли да го направя обаче? Can I do it? Донк. Добре, това се строеше според мене. Даже лъкъл. Даже, ако съм малчен, мисля, че мога да взема и тая. Ето това е хубавото, взема ти контролер. Че можеш да правите и това. Haters gonna hate, laugh cause you fake. Откъде мога да си изтегля тези статове, които ти ги показва и как да ги инсталирам? Мода се казва Missing Hood. И се изтегля, като го напишеш в Google. Като напишеш Missing Hood в Google, и ти излиза в GitHub, сваляш го, отваряш го и тръгва. Това е. Отваляш го и си отваряш играта след него. Трябва просто да я пусна, докато играта върви. Infested. Во! Защо като пуснах Infested, всички лайна в стаята се щупиха и стана това? Това за първи път го виждам. Тема, какво мислиш за копирането на съб... Какво мислиш за копирането на subreddit от King Raja? King Raja е то същия, дето буквално казва код Reddit, мисля, смисъл... Когато в subreddit някой, в subreddit на Team Fortress някой каже: брат, тия хора в YouTube правят бахти гадните клипчета. И то почва да прави същите клипче. Тия в YouTube правят бахти гадните клипчета. О май гад. О май гад. Това е опнато. Не знам, по принцип то King Raja точно за това не ми е приятен. I don't know, брат. The Empress, nice. Къде се продават най-изгодни части за PC? DesktopBG с промокод G47. Няма най-изгодно място по принцип. Доколкото разбирам, в DesktopBG цените са приемливи. Там може си вземеш и части, реално изгубени компютри. Не знам за изгубените компютри дали са... Съвнително е, но все пак те имат някакво надвишаване на цената, защото някой трябва да ги сгуби, да ги тества и така нататък. Така че поне това имате. И това е бонус, защото някои хора не могат да се изгубят самички компютрите. Мене. Иначе от DesktopBG има приемливи цени, пък ако използваш моя промокод, получаваш 3% за чаркове и 6% за периферия. Лил Бримстоун. Ооо. Кют. Frozen Monkey те пита, как е готи, как е живот? Каква мазна реклама правиш? А бич, от тази реклама зависи колко пари ще изкарам. И те не ми плащат. Вижте сега. Това трябва също да го... Не знам, мисля, че трябва да направя отделен епизод за спонсорите. Ама имайте предвид, че на мене спонсорите не ми плащат, за да слагам тази реклама и там. На мене спонсорите не ми плащат, за да слагам интрута. Разбирате ли? На мене те ми плащат само когато ви ми използвате кода. Така че аз слагам рекламите, за да можете вие да знаете за промокода, защото... Никой няма да ми използва промокода, ако не знае за промокода. Никой няма да ми купува тениските, ако не знае, че има тениски. Също така, да споменем. Имам тениски, може да ги купите от ето линк, дето се появява там от време на време. Или от линка долу в описанието. Ако скупите тениска, ви получавате супер готина тениска и аз карам някой лев, така че ме подкрепяте. Направил съм дизайните уж да са яки и всички да ги харесват, нали? Да не са само лицето на готика, разбираш. Тениски, които изглеждат готино по принцип. Фак! А да, тези реклами... никой не се оплакал от рекламите в YouTube. И затова смятам, че рекламите, които пускам, са приемливи. Никой не е казал, готик, прекалено много реклами пускаш, нали, така нататък. Никой не е казал нещо такова. Така че се надявам, че се справям добре. Тази реклама там не пречи. От чата, надявам се, интротата в YouTube, хората не ги хейтят. А верно, че беше там и схет. Така че смятам, че всичко се получава добре и вюерите ми са щастливи, нали така? Вече имам две твои тениски. Колекция ли си правиш? Преди си правиш Hardware Scare преди ден и беше рекламирал монитор на Philips и вика ефтин под 1000 лева и е
907 лева. Да, аз гледам, че преди правя ревюта. Той аз скоро ще почна да правя повече ревюта, обаче това ще ми намали стрима. Тъй, че ако се радвате на ревюта в YouTube, надявам се, че ще сте щастливи. Най-добрата тениска е No Life, защото ме описва идеално. Аз тази тениска я направих за себе си, просто я споделих хората да си я купят, честно казвам. Това не го знаех простак, че Infested прави паяци от толкова много неща. Вече знам. Иначе, честно казвам, вижте сега. Ефтин монитор, значи аз почнах така да мисля, аз преди си виках, нали, ефтин монитор е 100 лева, бро. Обаче вся в момента като, в дълги години като съм ползвал ефтини неща и като съм ползвал и скъпи, и почвам да оценявам скъпото, така да го кажем. Почвам да оценявам скъпите неща, защото са по-качествени някои от тях. Какво стана с Outlast? Нищо не е станало. Готика, аз съм роден в Димитровград. Аз не съм роден в Димитровград. Заслужава ли си да дам 30 лева за повече за процесор, който е 4 ГГц? Или е по-добре да го спести и да си взема CPU с 3,5? Повече ГГц, повече производителност. Зависи вече от ядрата. В принцип процесорите са... Лесно можеш да разбереш колко е по-хубав един процесор от другия, защото има много сайтове, които правят тестове и им показват скоровете. И сега, например, един процесор, нали, ако скоро му е 2000, а другия е 3000, но аз не че вземеш това 3000. Обаче пък е важно и да не си купиш прекалено мощен процесор. В смисъл, не искаш да дадеш 200 лева за видеокарта и 900 лева за процесор. Нали сващаш какво искам да ти кажа? Коя е тази карта? Да фу, стига бе, защо само такива тъпи карти? Искам да щупя играта, има шанс да щупим играта този път. А къде си роден? Тайна майна. В болницата. Пути, защо? Като няма да кажеш колко полезни съвета за нуждаещите се. Защо като няма не кажеш няколко полезни съвета за започналите да играят айсъкле? Това е много объркваш въпрос, защото не свана хлад. Ама, в принцип, айсък, просто играйте, това ми е протипа. Вижте какво правят предметите. Може да свалите мод, който ви обяснява предметите. Газ, пюричи. Оу, шит. Молец са. Не! Дай ми руната! Ви знаете коя руна искам. Трябва ми една руна. Има шарп лък. Знам. Знам. Енче да знам. Просто искам една определена руна. Защото това ще е много интересен рън. Има шарплък. Тук, що това прочетах и отговорих, беба. Точно. Това казах. Имам шарплък и ми трябва една руна. Добре, бебо, извинявай. Пуснат телевизора в стаята и се заглеждам. Чат пак. Аз знам, затова по-раната питах дали ма слушаш и дали ма чуваш. Айде, умри, бе! О май гад! Ей, Дарк бро, фак ю, да я взема само за да... В момента използва два монитора. Да, имам два монитора, ама един е на 742 000 години, другия е на по-малко от 742 000 години. Реално мониторите, които използвам в момента, не искате да ги ползвате, ужасни са. Стига ми игнора, бе! Съжалявам. Съжалявам, Вексет, ама чета много неща. Здравей, Мумон. Еко? Мумонг? Мумонг. Като монг от му. Така ли да го разбирам? Сега, не бе, че. Няма бараш сърцето. Коди, какво мислиш? Какъв мислиш, че е проблема след като почна да играя лига и след 5-та минута почва да им пада FPS? Пригрява ти процесора, видеокартата, ако играеш на лаптоп особено. Сигурен си, че не е това. Проверил ли си температурите? Аз, както казах, скоро ще почна да правя доста ревюта.
Не знам дали се специализирам в тази материя, рибите изяждат много фак време. Е, поне вече имаш някакъв опит и знаеш как да ги правиш горе-долу. Това не помина факта, че искат супер много време. Гледай ги, бе! Виж го! Това сериозен ли? Оп, виж го е! Спри да си безсмъртен! Ей! Как си хори към... What the fuck е тоя пич? Ей, преинсталирах компа и пак имам проблем. А няма общо с температурите, ако ти е запушено охлаждането. Това е си хубава при боса. Иера ли е руната? Може би. Готи, кога ще идваш, Димитров град? Не знам. Защо не ми кажете, че е тук, е чат? Ано е пак, бах ти пич. Какво мислиш за новия ни президент, Цецка Цачева? Нищо, въобще не ми пука, честно казвам, за президент. Въобще не ми пука за президента ни. То има ли, трябва ли да ми пука за президента ни? Сега Готика ще докаже колко е зле с политиката. Каква власт има реално нашия президент и има ли смисъл от него? Какво толкова прави? Не е като на Америка. Като решава 100 000 неща. Трябва ли да ми пука за президента ни? Аз съм много, много зле от към тази страна с политиката. Само си трябва едно битвене. Не, трябва ми сам Яра. А бебе ма износи. Готик, за кое си, Тръмп или Клинтон? Може ли да не избирам въобще? Има ли тази възможност? И двете... Брат, ти правиш най-акти ревиза, затова си толкова time consuming. Да, опитам се да ги монтирам до ведета, към татък, по това отнема супер много време, монтажа отнема страшно много време. Сиеч ми стик пита дали правиш аудиото отделно от видеото на ревитата. В повечето случаи, да. Да е по-изчистено, иначе се отшива супер гадно. Ау! Окей, готови сме. Коя ти е любимата игра, която си играл до момента? League of Legends. Не знам, Team Fortress бих казал. Team Fortress съм играл най-ново, още от бета й. И страшно много си ма кефи. От... Началото беше супер симпл. И сега направиха много, много е бъгава Team Fortress. Смисъл, смятам, че с времето Team Fortress изгуби доста от чара си, главно заради предметите, които бяха добавени в нея. Че направиха много по... Да не казвам сложна, защото няма проблем на игра да е сложна и да има много оръжие и така нататък, ама... Не знам. Няма кефят някои от новите неща и как някои предмети са бъгави и не ги оправят. О май гад, уйо, форчен. И това е денят, в който Готика отвори своя аркейд. Габито звучи като Хейзъл. Абе, на вас всички женски гласове ли ви се чуват еднакво, бе? Да, бе. Габи звучи като Чики Бумси, Габи звучи като Хейзъл. Габи ще я Габи, точка. Та Габи почва да хейти. Аштаг хейтър Габи. О, не взех батерията без диска. А, синьо камъч. Промотък. Паец, любимото ми. Ти си ми любимия стример, мерси, мерси. Готик, ти си голем маняк. Колко голем? Дявола. Да ти дали да си завърши аркейда, чат? Здръка пък остава с пълфит. Пут си, играй след Айсък. Чай да свърша с Айсък и ще кажа. Аз още не мога да повярвам. Сериозно ли в Америка избора за президент е между... Хилари Клинтон и тоя... Пак Тръмп.
Проблема знаете ли какъв е, че някои хора се ще кажат, нали, готик тин, де, обвиняват Тръмп, бля. Ама... Чайте малко. So... What? Нали, майната му на идеите, той говори глупости, смисъл, един път казва едно нещо, после казва друго нещо, което е супер странно, защото все пак не трябва ли той да... Нали, да казва какво ще направи за страната си и така нататък, а не да казва едно нещо и след... Точно два дена да казва съвсем различно. Смисъл, чувствам, че той говори, просто говори глупости. Това е лифито на американската политика. Просто говори глупости. Това няма никакъв смисъл. Това, нали? Той трябва да обещае на хората, които ще гласуват за него нещо. Ако го... Как да включим Xbox контролер към PC? Ако е с кабел, просто го свързваш и си готов. Ако си с Windows 10 направо ти го учита. Аз съм с Xbox контролер, който ми дараха от десктоп BG, така че елкаре. На него ще му правим ревю скоро, че сега го тествам. Също така, ако гледате това пак, мерси много на абсолютно всички, които някога си си купували нещо от десктоп BG small код, тъй като там помага да събирам парички. Много повече. За сега, както казах и преди, това е най-печелившото нещо, с което се занимавам. Към тениски, YouTube и Twitch, за момента от десктоп BG варя най-много пари, така че благодаря на всички, които купуват и джаджи от там. И тъй като те супер нови са кефят, казаха, че имаме най-якото комьюнити и най-нетъпи въпроси задавате, ми дараха този джойстик безплатно. Така че мерси много, тъй като този джойстик струва бая. Готин си колкото салама. Абе какъв салам ти виждал ти бе? А, Момонг беге? Готин си колкото салама ти. Къде си ми виждал салама? Аз не го показвам пред хора. Само на лично. Който си плати за лично камшоу. Момонг, виждал ли тя салама? Не знам. Няма да не ми е хакнал компютъра и да е влезнал в папката ми снимки на моя салам. Спелфит вика, значи Габи не е хора. Габи, ти хора ли си? Хора съм. Аж так да си хора. Дай ми руна! God damn it! А! Готик, ето марката на сушалките, които съм в момента и няма марка. Готик, кажи ми, посади ли сирене в антърна, защото нещина ще душа брат ми. Питам те от сутринта, вече подготвям въжета. Не, не съм посял сирене. Жалко, че не може. Виж да е някото. Готик, какво правиш в антърната? Сия сирене. Кво? А, пак сега, ако ми кажете, че не е такова. Че... Ако можех да съдя сирене, нямаше да е яко. Напълно ме лъжите, аз съм сигурен. 100% съм сигурен. След малко си лягам, че ми се спи. Още от цяла лека нощ. Маско. Габи, на колко си? Габинка на 19, аз съм на 15. Защо ме правиш по-стара от теб, не е честно? Кака Габа? Викайте и баба Габа, кое видите. Остава отвънка. Още терористите ме нападат, бебо. Пуснаха зарята, че имам 48 съба. Кой да убивам? Мене. Убиват ме, бебо. Чувам заря някаква навънка гърма. Омайгад, на сколко е жега. Умрил е гадино. Кой е това? Ноу! No! Не си забравя картата. И вече започнаха да викат баба Габа. Ей, син смистик. Това не отне ново време. Добре. Хвани си кака да те отрака. Готика, накрая ще видиш ти. Ти си дърто старче, мен му викаш, че съм баба. Чата знае най-добре. Ти си дърто магаре, вече мен ма... Дърт козел, млада върба лющеше. С рогата, здраво, здраво, клатеше. Така че, Габинке,
Знаеш? Да бе, поне си признай, че си дърт козел. И че талюща ли? С ругата. Като нова дете го изпратих вчера. Да. Вчера изпратих някаква антилопа ли кое с малки рукца, дето гледаше супер миличко с някакви очите и бяха огромни, смисъл като топчета за голф. Гледа супер миличко. Ругай тя, вика ти така гледаш. Като се опитваш. Добре, в тази игра има само две карти. Strength и Default. Това е. Тази игра иска да ми кажа, че съм глупак. О, о, о! Баба габа, баба ти габа, айде стига де. Оле, Евгений ще те убия. Да, защо? Чакай, нямаме шарп пъгъл. Нямаме шарп пъгъл, чат. Това не беше ли миналия рън, дето мра. Педофил ми вика, че съм майна и... Педогаби. Край развод. I'm gonna buy this shit. Моля, скупи още. Молеца! Ни! Вери, доги не спами в чата. О май гад, дай ми някаква хубава карта в игра. I will show you the world. Пак, къде си оставихме това, бе? Къде си оставихме картата? Чуя, изчакайте малко, имам работа. Yeah. Давайте някакви теми за разговор, чат, ще ви убия. Да газ! Spellfit, вика, че на новия му компютър Minecraft му върви с 20 FPS на макс. Уе, як ли е? 20 FPS на макс. Стига бе, намерихме всички останали руни, само не и тази дет не трябва, бе, чат. Ensas. Габи, това ти го носиш, то лошка смета, съм сигурен. Правиш някакви заклинания тук, признай. Признай вината се. Ние тук ходихме при джога, при Сатан. Признавам вината си. Като Габинка е направила магия. Ау! Така е, беба. Ти очила за компютър ли са? Да. Защо? Нещо против очилата ми за компютър ли имаш, бро? А, you wanna fight me? Real life? Габинка си пада по келеши. Това как може да говорите така, бе? Още тук вече бяхме, точно така. Ей, схвам. Трябва ми една смота на рна. Я доготвя. Капа. Вижте сега, обещаваме едно нещо. Ако намеря тъпата руна, ще направя първо ферма за съндъци. Когато аз ще си отглеждам малки сън... Не съндъци, ами ключове първо. Това е. Вижте сега, това е плана ми. Плана ни е следния. Започваме ферма, в която отглеждаме съндъци. Или ключове. Не знам, едно от двете ще започнем първо. След това ще развим бизнеса от там. Ще почнем да ходим в други страни. Например в Честа. Там ще инвестираме супер много в Яра Руна. И в чупването на играта. Готик. Според един писател, шанса да сме в симулация книга и да играе 10%. Какво мислиш по въпрос? Това те питам. Затова с теорията, че това е като... Сме в матрицата ли? Затова ли да става дума? Че всичко е симулация. Аз сме го говорили преди май и стигнахме до тъпто заключение, че искаш не искаш някак да разбереш дали не си в симулация. Защото ако си в симулация и тя е толкова добра, ти някак да разбереш. Някак да разбереш, че си в матрицата. Нали така, чат? Поне аз така мисля. Как дропиш айтеми? Има копче за дроп. Мисля, че контрол се задържа. Помня. Ама да, мога да дропя айтеми. Тринките, например, карти. Енче това за симулацията, не знам, той има... Няколко книги съм гледал за това, ама така и не съм ги чел, защото... Да. И мисля да... Гледах за Audible. Като съм мързлив, не искам да чета, искам на мен да ми четат в ушните миди.
някой човек с приятен акцент да ми чете книгите. Щом баба Гала прави заклинание да изгорим, разгоним на кръст или сварим фолио. Баба искат да ма готват. Ама първо трябва да я планираме. Не мислите ли? Аз не съм храна. Падели ли е? Напълно не. Ти не си храна, ще станеш бе. Всичко е храна, като се пръжни малко. Пак ли във фьорчен учи? Готи, току-що пуснах да се сваля Assassin's Creed Identity. Assassin's Creed? Кво? Иначе да, това си симулацията е интересна тема, ама какво ви кажа? Не съм много добре информиран. Не съм се занимавал с матрицата. Иначе това е теорията, нали? Че ние сме буквално в матрицата и това всичко, което виждаме е симулация и нали, не е реалният живот. Въпросът наистина е, дали това, което в момента аз виждам е реалният живот? Или аз съм някъде в кома и си въобразявам всичко това, в момента го сънувам, някак да знам. Може да е бахти реалистичния сън. I may never know. Интересно ми как би се развил един интелект, който наистина е в една симулация. Една наистина добра направена симулация, дали интелектът на човек би се развил по същия начин. Или ще станеш някакъв ретардът. Буквално. Бавно развиващ. Готика, що е бавно развиващ? Защото компютъра му само 20 кадъра подкарва и не може да еволюира интелекта му добре. Малко е спекан. Console brain. А, фак. Вау, какво крак, днес какво му ставам? Нямам Сейтан ли? Ние бяхме ли при Сейтан? На този етаж? Бяхме? Май бяхме. Я проби на всеки случай. Бяхме. Забравям вече. То няма никакво значение, пак ще пробваме. Какво мисли за ръст? Аз съм го коментирал съм много пъти. Не сънуваш, аз те слушам. Това, че дишаш лепило от време на време, нищо не значи. А това са измайтапих, имам чувство, че някои хора... Да, сериозно вярват, че не съм същ... Шигол, като го казах. Аз казах сам на майтап, защото някакъв ми вика, ти си ретард. Ама наистина смятам, че трябва да си ретард, че дишаш лепило, това е... Аз ти мълвам тарат. Аз познавах хора, които са го правили, като бях в училище. Нека да приемем, че не стана много хора от тях. Не бяха много хубави хора. О май гад, защо? Защо? Господи, защо? Защо се случва това с мен? Защото си готика 47. Не заслужавам ли нещо? Каква руна? Мерихме абсолютно всяка руна, освен тази, дет ни трябва. Поправиш и 3, чат. Хубаво ли беше 3? Как ти си бавно развиваш на ретази? О май гад, тебе ли е? Що те гледам? Сега ще ми дари голата сега на бас. Защото не искам. Искате ли да се обзаложим? Ще бъде истина. Какво ви казах? Чули ли? Оу, фак, нацедих се! Въй, шарп плъга! Шарп плъга! Дай взем това пюрити. Дай взем това пюрити и да са пюри... Ели Роуз, I'll pick up some the entire floor. С други думи неща по земята, така ли? Е си на помпа яко, сърца. Дабе, прочета го. В момента заглавието като е долу, имам чувството, че си отново в хитбокс. То пълното време, съб копчето го нямаш. Нахранихме Dark Bomb яко.
една страна искам Жокера да е в мене, от друга страна не го искам. Да, като руни стинки сърца. Какво ви казвам? Едни и същи карти и това е. Бебо, аз съм щастлива. Не си ясно отлият. Не, пак ли ябълка. Чупиш играта? Опитвам се да чупя играта. Не ми се получава. Утре искаш ли пак да ядем судолет? Май, не, като аз съм честен. Има ли кърлежа? Па хапче може да се фака. Съмнително. Тази игра става ли за двама? Да, може да играете двама на един компютър, един играеш джойстик, друг играеш с клавиатурата и един играеш с едно летящо бебе. Two of Diamonds, качинг! Ево как му замерва. Ах ти пич. Дай ме това. О, не! Преди много време беше казал, че който си снима баджака ще стане мод. Още ли въжи? Не. Учихме прекалено много снимки на баджаци. А затова ли съм мод, бе? Да. Защото си праща снимка на баджака. Ти сама призна, че си праща снимка на баджака, така. И на теб съм ти пращала и от морето. И всеки ден, като излизам с къса количка или рокличка, ми виждаш баджака, така или иначе. Пинк! Аз трябва да съм вип. Вип баджак. Гледал ли си Afterbirth Synergy Lab на Rage Gaming видео? Не, всъщност не съм, а мисля, че сващам за какво става дума. Готика, преди много време беше казал така. Кое ниво си на Paladins? Не знам и не ми пука. Дай му да ти щипне бузите и ще ядете сладолет. Тя габенка може и двата сладоля да ги опатка. Самичката еш. Тогава съм двойно по-щастлива. Помни за тоя кележ, дето стрима в момента Лига Българин и има 940 зрители, от които 930 са ботове, дали ще го баннат. Аз даже не знам, че има такъв човек, аз съм назад с новините. Трябва да погледна. Аз докато стримвам няма как да гледам. А тапастая! Докато стримвам няма как да гледам други стример, нали съзнавате? Ама по принцип за вилботване не знам дали банват, поради проста причина, че е трудно да разберат кой наистина вилботва, разбирате ли? Например, сега аз може да имам view ботове. Ама... Да не съм ги пуснал аз сами, например, някой в чата ма хейтери. Банна някой от чата, дед няма кефи и той е някакъв хейтер, иска да ма прецака. Влиза в някакъв такъв сайт, пуска ми там 500 view бота, дава някакви там 10 долара или колко са. Има преебава, разбирате ли? И това е проблема на Twitch, че не знаят как да различат кой view ботва. Защото ако почнат да банват всички, дед view ботват, става то същия проблем, за който ви казах, където можете да преебавате чужди хора, които ни въкефят. Поне аз така смятам. Би ли раздал Overwatch? Да, ако ми я дадат. Или не знам, на 100 съба бих раздал Overwatch или нещо такова. Смисъл на някакви такива големи постижения. Аз не вярвам, че някой стигна 100 съба, но ако стигна 100 съба ще съм доста доволен от себе си и от стрима си като цяло. Защо не играете с Габи и Айсък заедно? Може да играем, да умрем. Габинка ще ме убие и това е. Гридите имате специални сили, да имате различни статове и различни айтеми, с които започват някои летят и бият с огън, други започват с определени предмети, други имат много малко демидж, други могат да имат само червени, само сини сърца, други могат да имат само две хелт, които ама те са тайни герои. Има друг герой, който е на един удар буквално, той не може да има хелт, той е просто на един удар. Или на два, ако сте му отключили там специална айтем. Тим Смистик пита какъв е проблема да те ви оботват. Значи проблема. Проблема е, че се изкачваш нагоре в ранка в YouTube без да имаш реални зрители. Смисъл, значи къде е проблема? Получаваш експозър, повече хората гледат, защото си на началото на... Смисъл на първата страница си. На Twitch, така че това печелиш ти. Вери Доги вика, че ако ме баннеш, ще насере чата с вилботове.
Програмата Better TV може да пуска ботове. Ама чакай, не говорим за ботове, които ти седят в чата и ти пускат команди, както моя бот в момента, нали? Не говорим за ботове, които те гледат реално. Смисъл, борят се като зрител. То няма значение, това си е фри реклама. Е, да бе, ама замислете се, например, вие сте тук 348 човека. Които сте си legit хора. И ми се кефте на стрима. Вие как се чувствате от това, че някой че аз мога да бъда изместен в Twitch от някой, който, например, просто е пуснал една програма? Кой според вас заслужава да е на първо място? Готи, много си кисел, храни дори и Габенка. А, не, той си е такъв по принцип. Не е кисел. И да се пускам стрима и да пускат ботове и ще стана добър и ще събвате. Ботовете не събвате от. Са ботове. Сам се ти гледат и пишат някакви самите неща в чата. Не, до сега никой не ме вилботва, аз не съм вилботвал, защото не виждам смисъл. Те не можеш да създадеш комюнити с вилботване. Е нещо хубаво е. Това път демиджа не е много интересен. Не, че събването в... ботването в Twitch е много често срещано и голям проблем. Те сега наскоро почнаха да сърят някои от сайтовете, които го предлагат за, като защита, нали? Се трябва да се защитят. Иначе, ако трябва да сме честни, на мен не ми пука за зрителите, като бройка. Някой ще каже, Готика каза, че не го ебе за зрителите. Не, ебе ме за вас, нали? Интересно ми е какво имате да кажете така нататък, ама не ми пука за цифрата. Ако ми пука за една цифра, тя е главно. За това колко сабскрайбъра имам аз в Twitch, защото това се определят мангизите. Ако мене ме гледате сега 337 човек, както сте в момента, и имам 100 съба, аз съм много по-добре според мен, отколкото някой, който го гледат 1000 човека, има 5 съба, разбирате ли? Тъй като събовете плащат сметките. Те купуват кифтетата. Добре, ти, знаеш какво? Е така ще направя, просто fuck you. На вас може би няма да е fuck you, защото сте лесни за убиване. Ева спри да плюеш и умри, бе. Подява ли ти? Ооо! Много да умра, бе. Старс. О! О май гад, това беше лошо. О, лошо нещо. Ставих си пюрити руната. На майната си. Има ли пряк път от тука? Пълно не. Коя? Ми избутва сълзите. Това е някакъв смотан шампион. Ай, взема да умър на края наистина, глипо сте. Аз се върна тук. Да взема... Телта. Който е под формата на батерии. Локът е сериозно. Как тръгнат да скачат? О! Искам да умра. Демиджа ми е супер мизерен. И това бебе, Бримстон бебето ме износва в момента. Тук има ли път? Добре. Ако няма да ми обърне внимание, аз сам поднавам пич. Кой е това, моля, скажи, че е. Второ пюрити, разбира се, че ще е пюрити. Дай газ. Дай газ! Сидете ли пържоли? Аз съм за пържоли. Аз съм че пържоли. Е, това беше пак! Бах ти искам бакската ралата, бе, пич! Така ще ми с... И се нацедих сам. Забравям, че имам тъпия шарп плък, вече два пъти припомпвам копчето прекалено бързо. Гледай колко хелти сгубих, холи шит, накрая взема да умръча. Я се бере малко пътерия, така да ги напускаме така, холи шит. Как се казва тази игра? Дебанинг, файсък! Afterbirth.
Егас. Ето ви псувате факта, че нямате демидж. Уууу! Няма батерии на месо. Акорем. Котик, може да с... Котик, може ли да не спаме, за да не ми се сърдят вилърите ти и ми виж съобщението по-горе? Готик, ето ти марката на слушалките, които съм в момента Pioneer HDG 500. Не знам дали знам точно същия този модел или един подобен, но мисля, че бяха много хубави. Мамай се бъркам за модела, не мога съм сигурен, защото не помня моделите на нещата по принцип на Изус. Дейгас. Дейгас. А, не ти ли бе? Той е много досаден бос, поради просто причина, че е това, е тази атака. Ето, видяхте ли? Как мога да го избегна това? Просто седиш и се молиш на Господа да не те удари. Това е. Така работи този бос. Готик. Япи, лека от мен днес. Лека нож, бро. Лека, лека. Гледай го, кафе. Уго е. О, нямам думи. Окей, okay, сега вече може да влезем тук. Това е лесен за убиване, няма проблем. Нямам проблем с тебе, бро. Хапна се. Само веднъж ми се падна бланк карт, какво прави този айтъм. Дублира картата, която държиш в ръцете си в момента. Или руната, която е най-опната част. Рип бос, рип бос. Така продължаваме. Колко горе часа, доколко часа ще стримваш? Защо всеки път ме питате от този въпрос? Какво е значение има доколко ще стримвам? Докато ми втръсне да стримвам. В принцип така правя. Почвам да стримвам и в един момент си казвам, де, много ми се спи, яде ми се вече, нали не ми се стримва и спирам да стримвам. Нямам някакъв такъв план. В принцип плановете са, ако трябва да стана по-рано. И да направя нещо. Това сериозно ли дойде и ми спална? Какво ме удари, бе? Какво ме удари? Това е какво искам. Не искам много, искам просто картата. Искам руната. За дублиране на честове. Или просто карта, с която спамвам бегар. Това също смисъл, мисля, че ще се получи. Според теб ще бъде ли яко да направят нови айсък да е first person и какво мислиш за следващия айсък, който ще бъде? Смятам, че ще е супер тъпа идея айсък да е first person, защото няма да е айсък. Има много такива игри, въобще не ма кефят. Смятам... че няма да има нов айсък, смисъл просто добавка към този айсък ще е най-вероятно. Не вярвам да направят чисто нов айсък, не виждам смисъл. Гото, че си нови очува, мерси много, бро. Дени. Иначе... оу. И бебо хората да те питат по принцип до кога ще е стримно, да ги знаят дали да седят до края по нощ. Или ако има още 5 часа да не спят. Сигурно ще има 5 часа. Чайте, че в момента атаката ми не е много... бълна. Ай сега first person horror game. Early access on Steam. Не знам, по принцип както казвам, никога не знам кога ще спрям стрима. Обаче то ме удари, но всеки път като погледна смотания чат има удря. Вече ме удари сега 4-5 пъти. Аз път да гледам чата. Какво говориш ли, бебо? Е, бе, габинке. Е, бе, питат в чат. С моята любов, габинка. Знаеш кога ще излиза новия айсък? Според това, което виждам, ще е скоро. Защото... почнаха да ликват там някакви нови неща в Twitter, девелоперите. Показваха на Twitch... TwitchCon, показваха геймплей. Смотаният чат ли? Сега се обиждаме така ли?
Смотан чат ли съм казал? Не казах ли със самия чат? От замъндалия взели от Steam, от Steam си взем всичките игри. Рагман е най-ужасния бос, да, за първи етаж. Добре, не цикла. Ще повярвам и няма да взема честовете. Още вярвам в руната. Стана дума за Рагман. Стана дума за Рагман. Оу, Ривън Коста, бро. Оу, но! О! Омо, удари два пъти. Не. Няма да правя 24 часа в стрим. Ще правя 12 часа в стрим. Като станете 50 съба, може да го отпразнувам с 12 часа в стрим, какво ще кажете? Имър събота. Може би ще се получи, може би не. Или пък да направя 12 часа стрим и с него да стигна 50 съба, дали така ще стане по-добре. Обмисля се 12 часовия стрим, искам да бъде обявен поне една седмица по-рано, хората да знаят да дойдат. Дали да има клип в YouTube, да има пост в Facebook, така нататък, всичко да е подготвено, дали ми да е спокоен, свободен ало. Отвори честовете. Ама ако намеря руна. О май гад, защо? Ама удрат толкова много днес. Днеска не съм във форма въобще. Закривам училището си за Айсък. Да не е често стрим за събоя. Да, може би е готина идея, ще видим. Смятам, че това е интересна награда. Ако ми съм над 50 човека, пускам 12 часа в стрим. От 1 до 1 в някоя събота според мен ще е добре. Ще почнем 12 в 1 часа на обяд, свърши 1 часа вечерта. По-добре от 24 часа според мен, защото вечерта никой няма да гледа докато се купа. Най-вероятно. Това като часове е доста добре от 1 до 1. Оу! Oh! Justice. А не, това е Justice. О, обърках. Е гриди. Гриди мъдърфъкър, но. О, не, дебелите! Ако някой има дебел в чата. Добе, това как му удари сега? Как му удари? Искам да знам. Уоу! Видите, той дърпа сълзите на другия. What the fuck? О май гад, къде... Къде ма прати, бе? Рагмани. А не, това път само един. И ще ме оцели с... What the fuck, така ли ще умрем днеска? Не, защо? Please, no Jesus. Убит от телепилс, човек. Смятай. This is how we die. Проблемът е, че тук не мога да скипна румовете и да избягам. Още неща може ли да спауните, моля? Посекаш мачу. Дай ми само едно хелт и всичко ще бъде наред. Само едно хелт. Тора, не знам какво става, му дариха едно 50 пъти. Това не е едно хелт, ама айзи ми го цитай, като се равнява на едно. Дай ми си на сърце. О, на паяк. Елеш. А, всичко е в уна стая. Живота ми е в уна стая. Знаеш ли за Golden Cup-ата? Да, знам за Golden Cup-ата. Никой не съм я виждал обаче.
24 часа стрим не бих направил поради проста причина, че никой няма да го гледа вечерта. Повечето хора ще заспат. Не, аз така сметам. И не дадаха нито едно сърце ли, бе? Вау. Има страх сега да не ми скокнат на главата. Виж ми скокне някой на главата от другия край на мапа. Брат е готи, поради това причина носи се кола. Смисъл, като гледат. Далеко Габенке, гледат. Говори по-силно, защото не се чуваш. Поради каква причина носиш очила? Защото не виждам. Не виждам наблизо по принцип, имам астигматизъм и очилата ми се изморяват, да. Очите ми се изморяват бързо. Ай, вземи го, това ми дай сърце! О май гад, this is how we die. Yes! I survived! Оцеляхме, майчат. Сега ти се бутам това лайно. Justice ли е? Абе, готи, казах ти, че събота ходи на църква, как да те гледам? Бива ли такова нещо? На черквата лодя. Добре, един въпрос. Как може да целият този рън да го докараме до тука и да ни ли даде нито една ИР руна? Може ли някой да ми го обясни това? Как е възможно? Какви са шансовете? Пазарувай.bg съм го ползвал този сайт да намирам. Този сайт... Това е единственото, което прави този сайт е да проверява други сайтове, какви са цените в тях, разбираш ли? Тъй, че бих казал, че е legit. Бих казал, че е legit, в смисъл аз съм купувал неща от него. По-скоро от сайтове, които са в него, така да го кажем. Ама по принцип, чарковете ми са купени от desktop.bg. Мисля, че 90% от нещата. Мистер Ейс, едва ли ще направи стрим от 8 сутринта, защото той не става в 8 сутринта? Давай, за когато почвам в 8 сутринта, аз смятам, че е по-добре да почва в един някъде. Хората да се подготвят да си хапнат... Да се подготвят психически, да си пуснат PayPal-а, да си зарядят портмонетата. Ако играеш с друг игра, той му... Може да умре, какво? Може да го съживиш. Бебето може да са... Имате общ хелт, така ще ви го обясня. Това имам безкрайни ключове, безкрайни пари, безкрайни бомби, ама нямам... Опа, яра. Смешка, че ли забързах? Motherfuckers. Оп, ето всеки момент. Аха, знам кой ме събна. Знам кой ме събна. Как се чете Ника? О, ще няма да чета Ника по време на това. Инче да, вчера ти бях на стрима, човек. Забавно ми беше, въпреки че аз точно не мога да играя CS. Чата ще ти кажа. Пресе много за съба. Жив и здрав, голям да ти порасне калашника. Да не ти дава стренти пристес, да ти дава по-хубави карти. Фак тая игра, бе. Искам само да... Искам само да счупя играта. Това толкова много ли искам от живота? God damn it. Това ще е най-разочароващия. Това ще е някакъв направо кок блокъран. Където е такъв тък... Чакайте. Звездите ли? Звездите са наредили вече. Чакрите ми са... Настроил съм си чакрите, обаче това не е достатъчно. А, фак, чака. Инчи и вивиле. Или. Иви лайф. Не знам как се чете. Мерси много за съба, човек. Надявам се, че се радваш, че вече можеш да се режда в чуждите чатове. 42 съба, да дрим изрил. Филиите ще са с каймани, само с кашкава.
Значи майтапа на страна днеска за закуска, верно ядах някакъв сандвич, дето беше само хляб и кашкавал. А, не! Не! По-голям не ми трябва, второ дете чакам, с по-голям кой ще гледа трецето. Ех, мъка. Аз още съм... Ми трябва да се отглеждам малки готичета, слава богу. Смятам, че ще до... нищо хубаво няма да излезе от това за момента. Чакам да стана известен стример тогава, кое значи ще имам деца на... или си. Като стана най-вероятно. Така ли бе, готик, на 50 ли искаш деца? Види се, казах, какво 50? Много бързаш, бе, кой на 50 да имам деца? Ужас. Да, няма да можеш, ти го вдигнеш, бе. Ла на месото, бе. Ще е в бъдещето, ще има кибердик. Съм киборг. Сипваш му малко там бензин, палиш го и бррррррррррррррррр. Така на месото, ела на месото. Убито от месо. Аз сещам, че тарона няма да намерим чат. Тоя рън просто така, тоя рън е гавра. Тоя рън е гавра, това е точната дума. В смисъл, буквално ни се гаври играта в момента. Играта ни се ебава, викат днеска няма готик, няма да се получава, fuck you, брат. Исках само да щупим играта вече, само да щупим играта, исках това толкова много ли е, толкова много ли искам от живота. Много искаш от живота, не може. Всичко се събра, имаме картата, имаме руните, имаме сакхе, имаме даже и шарплък за всеки случай. Ако, нали, той реши да се изцигани, ама не. Сега така бе, не ставаш, брат, много слаб. Ааа, къв додж, на Brimstone. Се ударих в сълза. Ео, фак е бе. Крайна сметка май ще чин да отворим съндъците. Стига спамва, умри бе! Ще направиш скоро още един геймплей на някой игра изпал един с да. Не знам кога обаче. The Lovers, High Priestess. Ще нахраним Dark Bro. Али, папай, Дарк Бро, папай. Тя ми се отваряме често. Разочарование на мах. Играеш нещо друго или ще спре... ще играеш нещо друго или спре стрима, може би. О. Митри! Лео, стомпи. О, аз съм сладко ловче, дед вече има. Може да изстрелвам. Вау, супер яки сълзи изстрелвам. Или е така. Добре, готови сме. Айде схвам. Даже знаеш какво мога да направя. О, не, хелта и това е. Общо 599 УМЗ, какво ли ще плащам? О, you motherfucker. Чекай, мега, какво става, бро? Какво ли ще плащаш? Не знам. Какво ти да плащаш бързай? Епизода свършва скоро. Въпреки че този бос няма да го изпаря. Аз съм честен, не съм толкова здрав. Айде, взема един High Priestess. Какъв крак, ladies and gentlemen? В момента трябва да стреляме така. Аз не мога просто да го бомръчна с месото. Чакай, аз ще го бомръчна. Тега мърда човек, не ме излагай пред стрима ми. Те искат да гледат колко съм добър с месото. Аз съм много голям за месото. Я ли мога го видя? Къде са? Крака на мама. Защо не направиш така, че да се донейтва с SMS? Отговарял съм много пъти защо съм против донейтваните с SMS, защото се притеснявам някоя малко детенце на 12 години да ми донейтни 50 лева и тяхните просто да го убият с мутика. Това ще е много тъжна история. Така че, пичуе, това беше всичко и както винаги. Зуп. Другото е, че сайтовете за
донетване с SMS по принцип, ако ви ми донетни 4,80 и ми вземат горе-долу половината, така че е нечестно. Любов. Виждам любов в чата всеки момент. И тъй като... Това е край на епизода. You have just manned up! Backhand Mega, мерси много, че събна човек, мерси за подкрепата, да си жив и здрав. Да, надявам се, че ти е забавно в стрима да гледаш как псувам и не мога цял рън да намеря една руна. Мерси много за подкрепата, вече сте 43-ма, да си живи и здрави. Не знам просто какво да кажа. Това е... Приятно ми е такъв, че съм достатъчно приятен на хората, че да ми дават пари да ми събват и така нататък. Да. Това бе всичко, бъде, че гледахте и бай бай YouTube. Ей ти, да ти, хареса ли ти този клип? Жиж ли това копче? Прасни мой ринг лайк. То тайната е, че ние ютубърите са храним с лайкове. Долу остави коментар, какво мислиш за видеото или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че за всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...